Умотан в тялото ти импулсивно на змия и огън, семена и знаме. И последното чудо. Зеленя са ли очи? Светът на тъгата е като страница, притисната от много страници в голямата книга. Защо това време пространство оцелих? Написаното е неясно, сюжетите накъсани, пуанталистки картинките и аз дописвам, рисувам, но четките подава друг, боите са негови, хартията върху която стъпвам, освен образи на жени, напоследък рисувам брави, боите се разтичат, страхувам се, ще прогизне цялата книга от една страница само, не се разлистват, от няколко женски профила скицирани уж случайно, тръгва мицел, изписва зеленясалите очи на времето, а беше достатъчно да те гледа една саксия. Две думи ще кажа за човека, който ще чете след мен. Той е главен редактор на казанлъшкото литературно списание Кула. И главният фактор в конкурсите всяка година за поети на тема магията любов, които се провеждат в Казанлък. Завършил е на времето литературния институт в Москва. Сега на така преходни години, по-млади от моите, завършва второ висше образование. След образованието му е българска филология и има няколко стихотворения, изключително известни на широки кръгове от поетите от времето преди 89-та година, когато беше много трудно да се пише по начина, по който той пише. И може би много по-трудно от начина, по който се пише сега. Представям ви поета на Казанлък на България, Румен Денев. Добър вечер. Още веднъж искам да поздравя Радосвета с нейния празник. Имам едно усещане, че съм в бомбоубежище. Ние сме последните хора на света. Минала е Третата световна война и ние тук скрити четем стихове и пеем песни. Кой ме усеща? Това, което каза Лъчезар, е вярно, но прозвуча малко официално. Лъчезар е много голям мой приятел, голям поет. И
Аз съм за първи път тук и не знам какво да прочета, но той като той спомена, а не е ли възможно това малко да го... Така. Може, нали? Ето така. Така, добре ли? Да. И наистина ще прочита... Да, впрочем, аз наистина съм студент в момента. Той издаде тази работа, той не прилича на такъв, но... А тези стихове, които ще ви прочета, съм ги писал преди 40 години, когато също бях студент. И... Добре, с кое да почна? Гравира от 12 век. Палачът и затворникът се качваха по стълбите към черния дръвник. В навалицата плачеха и храчеха и кашляше един войник. Като невеста с младоженец, палачът и затворникът се качваха, мълчаха градските началници, а лудото момче се плезеше. Върху дръвника беше паднал пресен сняг. Един свещеник с тяло на момиче посочи с кръст като с черпак към Бога, който не обича. И от уста в уста като целувка предадоха сечи, сечи, сечи и 7000 очи видяха как душата си събу обувките. Утре рано аз имам дуел, ще изпискат две сребърни шпаги. Неизгодно е да съм смел, изгодно е да избягам. Аз ще бъда убит войник, вече хапвам последната хапка, а животът е жалък вик, панталони и шапка. Ето бавно отиват на бал всички мои предишни любовници. С тях на много игри съм играл, но сега съм влюбен в часовника. Как се случи, така и как станах трън и герой в обществото. Стар убиец е моят враг и наверно обича живота. Който знае смъртта е мъж, но и който живота жали. Как отдавна е нямало дъжд, тая нощ ще вали ли? Едва ли. И още едно стихотворение ще прочета. Вода по тъмните стъкла, вода и долу при умрелите. Дъжд уморително валя от понеделник до неделя. Дъжд моя сън, дъжд моя ум. В най-дългата дъждовна седмица от облаците чувах шум на срутващи си черни ледници. В четвъртък си удави цветето. Аз бях пак безпризорен мъж, но ти дойде и седми дъжд валеше вече над морецата. Благодаря. Благодарим за поезията и сега отново ще поканя Йоани Пешо да ни свири още едно любимо парче. Това парче е подходящо, ако искате да се хванете по двойка, малко да се престанцувате.
music anymore. It's getting dark, too dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Hey, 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 yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Пак да ви показвам, че не е страшно да танцуваме и малцина да последват, ама браво! Благодарим на групата, че дадоха тази възможност. Сега Емил Вълев трябва да отправи своя музикален поздрав, ако е тук. Ами не.
няма. Добре, значи отново трябва да поканя групата да се върне. Пак Пеше и Йоан тогава следват. Поради липса на други. Нищо не, разходките са полезно нещо. Сега ще направим кавър на парчето, което по-рано колегата китарист свири на английски този път. Ние ще направим един джам. Да, това пак е импровизация. Да. Пак ли? Значи, който иска може да се включва да свирка, да тананика, да тропа, да чупи неща, не много такива работи. Значи, правят всякакви работи, хора. Ако има барабанист, че е много яко. Да. So, правят си кефа. Получи, не се пак. Джам.
нещо. Това беше. Ай. Благодаря ви. Докато някои са расли, други сме спали. Влади е наред да ни прочете от нейната поезия. Заповядай, Влади. Ами аз първо много съм щастлива да бъда на рожден ден на един впечатляващ човек, а именно учителката ми по-френски. Защото всъщност така се запознахме ние с Ради. Тя беше моя учителка по-френски и аз се бях записала на френски и с така един ентусиазъм много исках да го науча този език. Обаче пък бях се захванала с 1100 неща и тя само ми се караше. И само, ма защо сега това домашно не е написано, ма защо сега тази дума, не я знаеш, това, това. И аз много се ядосвах. Обаче с времето така стана, че ето прерастват дори и такива забележки в едни прекрасни запознанства и надявам се да кажа смелата дума приятелства. Всеки, който познава Ради, знае, че тя е изключително несломим дух и общо взето, според мен и според много други хора, нищо не може да и се изпречи на пътя. В най-добрия смисъл на думата, защото че имам бурен смях. Аз, когато разбрах за това събитие и казах на Петър, Петър, не може ли аз да участвам, аз пиша от години. И в този ред на мисли отворих си аз моята тетрадка, която наистина е от много отдавна. Четох и подбрах две неща. Те в никакъв случай не са някакви майсторски писания. Обаче, четейки ги, извикам, Боже, това някак си ще отива. Това са две неща, които аз искам да прочета за Ради. Първото е специално за нея. Казва се Урагани. Написано е преди 10 години, ако не се лъжа. Да, 10 август 2009 година. Всичко е суета, сляпа и глуха. Всичко е ураган, объркан от духа. Всеки търси себе си във всичко това. Всеки иска парченце за него от тая земя. Ало понякога забързани и изморени, стъпки правим заблудени. И неусетно пътищата до задънени улици водят, ожеднели души отчаяно бродят. Срещат се отново с това, което не има по вкуса, но все пак го опитват и лъжат се, че щастие изпитват. Пътищата или тъй дълги, или тъй къси изглеждат и никога не ни отвеждат до това, което са обещали. Сякаш смисъл няма по тях да вървиш, сякаш всичко е измама, но ти нямаш право да се заблудиш. Любовта се е превърнала в загадка. Вместо да обичаш, трябва да разобличиш. Сякаш всичко е кошмар без край и твоя цялата вина май. От предпазливост хората губиш близост, а тайните си на някого, ако разкажеш, срещата грозна низост. Разбираш, че все на грешни хора залагаш и на враговете май помагаш. И всичко сякаш е ураган. Удрята от ломките, от потрошените мечти, умръзва ти от гонките с недостижими цели. Искаш да излезеш, да вземеш чувствата си оцелели, но трябва някой да ти помогне, някой да те издърпа. Когато плачеш, не да ти подава кърпа, а да те полага на своето рамо. Струва ти се, че теглиш тежко рало и никога не ще се спасиш, никога няма да си щастлив. И всички ги е страх, никой не действа с замах, всеки е плах. Смелостта е умряла, любовта изтодяла. Опора къде да намериш вече, тък му да ловиш шанса и той изтече.
да вярваш в какво, да се бориш за какво. Всичко по дяволите отива и съдбата все ти се присмива. Защо ни е страх? Ето за това. Защо всеки е плах, група света? И кога с това ще се спре? Кога урагана ще се изнесе? Ще ни остави ли това, което е взело? Или ще се окаже, че чужди проблеми даже ни е оплело? Урагани. С урагани е пълно в нашия живот. Грабват ни изведнъж. За въпроси няма време. И така ни въртят. Не казват кога ще спрат. Но не трябва да позволим те да ни заглушат, да ни ослепят. Защото знаеш ли, един ден ще спрат. Ураганите ще спрат. Ще отшумят. Другото нещо, което искам да прочета, вълшебства. Усещал ли си вятъра, родил се от плясъка на крилата на птица? Виждал ли си кратката блестяща следа в нощта от падаща звезда? Чувал ли си звука от дъха точно преди целувка? Усещал ли си в своя сън как летиш и да се събудиш точно преди да се приземиш? Тъй кратки са всички тези неща, напречи ли им това да са толкова прекрасни? Тъй малки, почти неосезаеми, знам за някои, дори неразгадаеми. Колко красота обаче побира се в тях, също толкова, колкото видях някога в двете ти очи. Сякаш точно толкова, колкото усетих изпод дланите ти, толкова с прелест, колкото ме докосна в гласът ти. За кратко беше, както вълшебствата се случват и после изчезват някъде в тайна, но оставят след себе си следа. Твоята е все още в моите очи. Ето погледни, това е блясъкът в зениците ми. Все още дочувам и гласът ти, а между пръстите си усещам твоите. Дните не съм брояла, но като миг единствено отлетяха. И това не им попречи, тъй прекрасни да бяха. Дните ми са с теб, мънички вълшебства, които не ще забравя и винаги ще желая някак си да се повторят, дори и в някой друг живот. Е, приятели, посвирихме, позабавлявахме се, потанцувахме, чухме хубава поезия. Сега на сцената ще се случи нещо, което съм сигурна, че никой от вас изобщо не е очаквал. Ще ви направя кратка презентация и демонстрация на Джит Кундо. Няма, шикувам се. Сега голямата изненада всъщност, че Петър Канев ще излезе на сцената. Основният отговорник и инициатор на това хубаво събитие днес и той ще каже няколко думи. Ами, здравейте отново. Аз трябваше да обявя няколко изненади, но тъй като вървиме малко в стил Латинска Америка, Перу и така нататък, всичко върви с 1 час, 2 часа, 3 часа закъснение. Ще обявя първо една изненада. Освен това събитие, което се получи малко така underground, както се изказа поета Румен Денев, но пък от друга страна е задушевно в този си формат. Моят подарък за Ради беше и това. Още го няма, всъщност. Виртуално е. Една книга. Книгата с моите неща, които съм писал, предимно поетични, от ученическите ми години до сега, до последните няколко месеца. Която е вече готова като предпечат и се очаква да излезе, и тук отново съм благодарен и на движението Нова социална поезия заради това, че ме събуди от поетическия ми сън. Ще ви прочета в чест на Ради, разбира се, основно и само няколко неща от тук. Това е всъщност предпечата с диска, който подарявам на Ради. Ще има и други изненади. Това е изненадата от фондация, т.е. вече движение, човешката библиотека, която изключително ми съдействаха, изключително професионално с издателската работа,
коректор на прозичените ми текстове, редактор. И коректор ми е Калин Негнов, който за съжаление е в Пловдив в момента. Той е за негова радост, за наше съжаление. И Атанас Славов, големият писател фантаст, един от донияните на българската фантастика, който имах така честта да ми бъде коректор, редактор и автор на предпечата и оформлението. И се надявам, тъй като системата, по която работи това движение, е всеки да си поръчва предварително бройките, след това събираме, правим оферта, получаваме офертата и след като видим колко струва една бройка, събираме парите от желащите и надявам се за мой рожден ден да се видим за това. Но той е специално посветено на Ради. Исках да започна самостоятелната ми книга именно с това нещо. Тя прави тук скептични физиономии, така че направо да минаваме нататък. Това е за да печелим време, тъй като чакаме Симо да дойде, да заради другата изненада. Ще започна с нещо, което съм писал много-много отдавна, през далечната 1993 година, годината, в която се запознах с Ради. Един невероятен човек и тъй като не знам какво да кажа в проза, ще го кажа в поезия и в песни, мисля, че това стихотворение може да бъде посветено също и на нея. Някой пътеки, някой в тях се движи, без думи той и не парадира. Може и да не я видим, дали ще остави диря, ще целуне най-самотния, ще разплаче безсърдечния, ще даде вода на жадния, ще даде пари на болния, на бедния, къща на бездомния, къща хляб на гладния, обич на циничния, лек и радости на болния, ще заслужи хляб и злато и безкрайна благодарност, ще плати за всичко свято сред интриги и коварство и ще заслужава много, няма да поиска нищо, нищо няма да си вземе, може само хляб и вино, сирене или вода и една детска усмивка и полянката с руса. После бавно ще си тръгне, без да изговори дума, без назад да се обърне и ще заслужава всичко, от което няма нужда. И сега ще ви прочета две неща. Едното е от годината на сватбата ми. Точно малко преди това беше, 1997, в едно от минало хилядолетие, а другото е от сега, от миналата година. Дано, и двете са заради. Дано, плувам, когато нощта избледнее, когато звездата ми блее и черният плат на нощта. Едно декорно движение и свива завесата, армагедонски палавник, повиквам ме в нощта. Искам пак, когато нощта изтлее, последно въгленче хрускам под устните, целувка, горчива целувка и сладостта на месеца захар, задавя се в гърлото по порите и старите ставите на пор, на тор, на хорокото, пее ми хорали, в устите ни орали, корали. Стискам теб, когато нощта се излее, дъждъй се къпем, примили в тела, обливат ни вълните на звездите, борове, милиони хорове, извънчета във всяка звезда. Смехът им клокочи и пороят на нежния принц от листа. Целувам те пак, когато нощта изгрее. По-добре е така, запечатани в плясък на крила, в плисък на нощи, любови, дечица, детинщина. И ние сме две деца, заблудени, далечният коварен, продаден, продажен, даже през тикш на животът. По острите скали стъпваме боси и мием длани в изоставените локви. Сълзите са безсмислени, ненужни са, когато самата нощ плаче. А аз плача, защото съм пеленаче. И ти ли за това плачеш? Светът става мрачен, животът става мрачен. Телът му прозрачен е, когато изгрее нощта. И моля се, обичам те, дано никога не идва в мен ден, дано никога не идва в мен. Дано не ставаме на кисело мляко,
кисели като възглавници на херменефти, кисели като кенефи, вкиснати папогали, паронични папи, дано никога не ни изпапат папките на живота, дано повече от слон се прегърбят, дано не видя твоите тефтери, дано не оставят спомени, когато слънцето на нощта пленява душите, когато не излизаме от сънищата към спането, от бляновете към флутането, от лудението в литъргуването, от лудостта в лимузината, когато нощта е отново нежна, повеят на въздуха шепне тайна. Аз няма да ти я кажа, ще ти я прошепна. Сърцето ти е сърцето ми. Нима смъртта ще победи. Нима животът ще победи. Нима нещо ще победи. Нима вълшебство е безумието. Безумието в нас, в нас, в нас. В нас още, още много дано. Едно малко момиченце язде стария слон. Още много обичам те, малко момиче. Дано стария ти донесе късмет. Градовете издигат се, за да ни хванат. Бягайте, не спирайте никъде по това пусто кълбо. Отворете страната на сънищата със стария ключ за сезам. Той винаги е бил добре познат на всички, толкова банален, че забравен, толкова забравен, че загубен, толкова загубен, че в нас е винаги, без да подозираме. От другата страна ли е реалността? Няма друга страна. Просто влезте. И това е от миналата година. Светлини години. Изморен съм. Кожата ми се разтича с разтопен восък. Мачкам главата си твърден пластелин. Размазвам се върху палачинка в креслото. Слушам Forever Young на Алфавил, мисля. Някога мислех за първи път и небето беше вялено. Сега мисля за втори път. И хладилникът ми се клати досаждащо. Изморен съм. Някога вярвах за първи път. И изгревите гърмяха в очите ми. Сега вярвам за втори път. И чери доматите ми се търкалят до кофата ми за буклук. Не съм я оцелил. Изморен съм. Сега ще се надявам. Някога се надявах за първи път. И снегът по Витоша бляскаше. Слънчевите зайчета се гониха навсякъде. Сега се надявам за втори път. И релсите на трамвая са ужасно кални. Единицата идва след 23 минути. Изморен съм. Сега е време да навия ентусиазма. Дай, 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 do it! Някога действах за първи път и всички дървета танцуваха и ми пращаха листа. Стотици негърчета се смееха във вятъра. Сега действам за втори път и фасът ми прогоря мартеницата ми, кичур коса. Остава в ръката ми. Изпуснал съм го. Изморен съм. Отпускам се. Тишината се ме успокоява, когато като аулин за бобол. А някога обичах музиката да клати огледалото ми и басовете да удрят в корема ми. Изморен съм. Някога обичах за първи път и краката ми се подкосяваха. Спънах се и паднах на тротуара. Сладкото в хладилника. Опитвам го. Опитвам да се изправя. Опитвам се. Опитвам се да обичам за втори път, но втори път не идва, втори път няма. Усещам как се стоплям за първи път, как се сгрявам, виждам отново теб, отново децата си, отново любимите си приятелки и приятели, и отново песента на Алфавил от тон колоните, и отново същото кукиче пред входа ми. Ти си играеш невидима топка в леглото, младостта обещава отново торта за 23-я ти рожден ден. Ти си отново влюбена, ти си отново си момичето, прочела за първи път граф Монте Кристо. Изяла всичките бомбони на майка си, пиратката, която ще отплува на около светско пътешествие. И отново дъщеря ми прохожда за първи път и гони слънчеви зайчета в детската стая. И отново за първи път те чувам по телефона в родилния дом, отново родила за първи път. Креслото ми отново ми се усмихва, обещаващо за първи път. Топлина отново полазва гърдите ми и чухалчето отново се радва и нощта и кука и под падащите звезди на морските скали целувката отново става първа, кръвта от коляното ми, първа кръв и Нина Симон за първи път пее тази песен. Блъска се в шума на вълните. Някой чувал ли е вълните за първи път?
ти изобщо не си тук. Ти си друг креват. Кревата, в който за първи път целуна гърдите ти. Обичам те. Ти четеш припряно. Ти загасяш лампата. Ти спиш неспокойно. Но още завивам ангелчето под кожата ти за първи път. Стивън Хокинг умря вчера и остави светлинни години в коридора ни. Облягам се на креслото. В двете си ръце неволно държа и люшкам две невидими бебета. От хола до спалнята е безкрайна одисея. Но тази вечер знам, че ще се усмихна, когато видя клепачите ти. Обичам те за първи път, защото втори път няма и с Богом не съществува. Ами така, Симо има ли го? Добре, няма го Симо, тогава продължавам. След като няма Симул, тогава ще трябва да ме изтърпите, освен че ми надува главата с поезия, да се опитам да ви изпея едни песни. Междувременно ще помоля Марто да отиде ей там отзад и да види какво има в раницата ми. Тъй като тук много ми липсва един мой много-много любим човек. Голямата ми дъщеря, мой страшно добър приятел на нас, на цялото ни семейство. Димитра Канева. Ми се иска така за компенсация на нейната липса да изпълни импровизирано нещата, които на нея най-много им харесват от моята поезия. Това са неща, които съм правил като ученик и като много-много млад веднага след казармата. Това са песни, които правихме с моя приятел Ники Ангелов, който за съжаление също го няма тук. Надявам се Милко, който присъства, да се сети за акордите в един момент, че на представенето на книгата ми поне така да го изпеем. Първата песен нещо, тя е на две части. Естествено, това ще е без съпровод.